Здравейте! Днес с доктор Султанка Петрова от ВМРО ще говорим за това, защо управляващите се хвалят с повишените заплати и пенсии, а пък ние нищо не усещаме и каква всъщност е реалността. Здравейте, доктор Петрова. Здравейте, благодаря за поканата. Действително стана така, че управляващите с цената на всякакви хватки в бюджета успяха да повишат минимална работна заплата, пенсия и се очакваше хората да бъдат доволни. Но не виждаме всенародна радост. Как стоят нещата от ваша гледна точка като професионали, защото вие бяхте и заместник-министър на социалната политика, на труда и социалната политика? Аз ще започна с това, че наистина минималната работна заплата и пенсиите бяха увеличени, което е един много добър знак към българското общество. Но за съжаление, те бяха увеличени до степен, в която да се покрие до някъде инфлацията, която съществуваше и съвсем спокойно бих могла да кажа галопиращата инфлация, защото тук с вас сме правили предаване и сме говорили за увеличенията на цените на хранителните стоки от първа необходимост или от така наречената малка потребителска кошница. Всъщност, още в момента, в който стана увеличението на пенсиите и на минималната работна заплата, бяха изядени, така да кажем, средствата, които бяха дадени за увеличение на заплатите и пенсиите. Именно за това е и притеснението на хората, че всъщност работещите получиха увеличение на минималната работна заплата, пенсионерите получиха увеличение на пенсиите, но когато отидат в магазина, високите цени на хранителните продукти доведоха до това, че хората да не усетят подкрепата от страна на държавата или това увеличение, както на минималната работна заплата, така и на пенсиите. Сега, кажете ми, каква беше тази игра с големите вериги? Управляващите казаха, че ще накарат едва ли не големите вериги, които не са били в картел според тях, да сложат там някакви щандове с по-ниски цени, така че всеки да отиде и да си купи евтина храна. Естествено, това просъществува за една седмица и просто го забравиха. Да, и големите вериги продължават с техните високи цени. Няма как да накараш различните големи вериги в България да продават на по-ниски цени. И другото, което е, нека да спрем с тези промоции и залъгване, което се прави и се налага на българските потребители. Когато имаш политическа воля наистина да подкрепиш хората, които имат нужда от тази подкрепа, би трябвало, както в много европейски страни, има социални магазини, социални супермаркети. Точно по този начин хората да знаят да отидат и да купят наистина стоки, които са на достъпни цени. Рекламите и промоциите са много хубаво нещо, но какво се крие зад тях? Много беше интересно, с един мой познат говорихме, майка му само чете там брошурките на разни магазини и казва: отиваме в края на града, не са от София, взимаш ме днеска склада, отиваме там, всичко е на промоция, там половината неща ще си купа на промоция. Той казва: аз само до там ще изхарча повече пари за бензин, отколкото тя ще спечели от тези промоции. Напрека, това е абсолютно... И това е
И това е абсолютната истина. Трик някакъв, да, но, който... Знаете ли, аз в повечето случаи, защото имам така професионална насоченост, знаете, че моята първа професия е свързана с контрола на храните. Аз 25 години съм работила с това и за мен е много важно да прочета етикета, най-вече срока на реализация. Когато има промоция, тези срокове на реализация са доста кратки. И всъщност просто призовавам хората, изтекал когато... Изтекал срок на годност почти. Ами, не бих могла да кажа, защото срока на годност е изтекал след като е минала датата. Но, примерно, да имаш 1-2-3 дена, нали, до изтичането на срока, в зависимост какъв е продукта. Дали е траен или продукт за бърза консумация, това няма значение, но във всички случаи призовавам хората да четат етикетите. И най-вече да четат срока на реализация. Защото в повечето случаи тези стоки, които се предлагат, са с няколко дни, много кратък срок на реализация, което наистина е много притеснително. Сега, дали продължават да вкарват замразени меса от жир, от някакви дълбоко замразени храни, които влизат в България? Нали? Слушаме сега земеделците, като протестират. Те казват, ми, масово хората фалират, нали, тези земеделските фирми. 490 фирми. Вчера много внимателно слушах министъра на земеделието. Той сам призна. Той сам призна, че 490 фирми са фалирали. И това, което много ме притесни, че около 50% от свинското месо е българско. 10% от телешкото е българско. Вече за пилешкото той каза, че около 90%, даже и повече, защото има и голям износ на пилешко месо от България. Но това са, нали, факти, които са доста притеснителни във връзка с това какво едем ние, какво едат нашите деца. И мисля, че протестите, на които сме свидетели през последната седмица, включително и днес, аз като идвах към вашето студио, продължаваха да протестират пред Министерски съвет. Мисля, че наистина българските земеделски производители трябва да бъдат подкрепени. Ние искаме български зеленчуци, български плодове, българско месо, защото няма по-вкусно от нашето българско, което произвежда земята ни. Това е голяма тема, която ние в телевизия България 24 постоянно поставяме. Това ни е една от важните теми. И каним всякакви гости, и производители, и земеделци на тази тема, и хора, които развенчават, нали, разкриват, че всъщност част от прехвалените полезни храни, примерно авокадо и разни други, пристигат по такъв начин пристигат в България, че те на практика са вредни даже, защото са пръскани с разни химикали, за да могат да издържат толкова дълго време и тук точно сега да узреят, нали, бананите и авокадото. Картината никак не е хубава, но на фона на тази картина, на която хората стискат зъби сега зимата, аз бях свидетел на нещо за мен шокиращо, да не кажа цинично. Ще покажа кадър от участието на Кирил Петков при Люба Колезич и ще преразкажа набързо, няма да го слушаме цялото, в което Кирил Петков се кълнеше колко честен е Асен Василев и че това е най-честният човек на света и че даже Бойко Борисов, Делян Певски вече са били убедили в неговата честност и непосредност. Но в един момент той каза така, разказа следната трогателна история. Знаете ли, госпожо Колезич, Асен Василев имаше рожден ден на 9 септември и дойде при мен с жена ми Линда, поканихме го ние тримата да празнуваме неговия рожден ден и той пристигна, отвори вратата и беше с насълзени очи. Целите му... За неговите очи има вицове, се разказват, нали? Целите му очи бяха така в сълзи и аз го попитах, Асене, какво се е случило? И той каза, знаеш ли, Кириле, аз днес си направих най-големия подарък за рождения ден. Какъв подарък си направи? Ами вдигнах пенсиите на българските бедни пенсионери.
И ето това съм удовлетворен, нали, щастлив. Това е подарък, за моя личен подарък за рождения ми ден, че дигнал минималната пенсия. След което, доктор Петрова, сега искам да ви покажа какво се случва на 9 септември. Атанас Чубанов от Бърт пише следното. Кирил Петков, честно казано, с Люба Колезиш за това какъв хубав човек е Асен Василев. И ме кани на ресторант за рождения му ден. Само мен и моята съпруга, значи на ресторант са отишли. И той идва с насълзени очи. И вика, Масене, какво се е случило? И той вика, направих си най-големия подарък. Какво направи? Днес изкарахме 800 000 човека над линията на бедност. И Атанас Чубанов от Бърт, които са безпощадни, да, пише следното. Първо, аха да се просълзя и аз, но после проверих и се засмях. На 9 септември 2021 година Асен Василев е служебен министър и няма действащ парламент. На 9 септември 2022 година също няма действащ парламент. Асен Василев е редовен министър до 2 август 2022. На 9 септември 2023 година Асен Василев очевидно е бил просълзен заради закона за бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2023 година, прият на 26 юли 23-та и обнародван Държавен вестник на 31 юли 23-та година. Държи му влага добрината, така да се каже. Много интересно. Благодаря ви, че просто ме направихте съпричастна към... тази трогателна история. Да, наистина трогателна история. Знаете ли, имам чувството, че... и Кирил Петков... поредните лукуми са. Да. Някак си този човек събра симпатията на хората в 21-ва година в служебното правителство. Говоря за Кирил Петков. Но, за съжаление, той дойде на политическата сцена с своите първи лъжи. Вие много добре си спомняте за първата му лъжа, която никой няма да забрави, защото българското общество е достатъчно паметливо. И хората няма да забравят, че той всъщност излъга първо за своето канадско гражданство. И знаете, че всъщност Конституционният съд не го наказа, но фактите са факти и те говорят това, за което всъщност коментираме в момента. Другото, което е много важно, и сега ме навеждате на тази мисъл. Спомняте ли си колко месеца ни убеждаваха, когато бяха в коалиция с БСП, че не се изнася оръжие за Украйна? Оказа се в последствие, след няколко месеца, след като правителството се разтури, колко много оръжие сме изнесли за Украйна. Имаше един друг факт, който наистина много ме учуди. Може ли 6 месеца Кирил Петков да казва, правителството е на Денков, правителството е на Денков, когато стана скандала и тук протестите на, заради БФС, знаете и така стълкновенията, които се случиха, Кирил Петков първи излезе и иска на собствения си министър, Калин Стоянов, иска оставката. Е, това нормално ли е според вас? Каква е диагнозата, доктор Петрова? Ами, аз честно казано да ви кажа, аз се забавлявам. Чета в социалните мрежи, между другото, много крайни мнения и становища. Включително, преди няколко дни четах, господин Слави Трифонов го нарича патологичен лъжец. Но това няма никакво значение. Според мен е по-важното, че този човек, като избран да представлява част от българското общество в българския парламент, той трябва да знае докъде и как трябва да спазва законите на една демократична страна. Аз имам чувството, че той не знае кое е законосъобразно и кое не е законосъобразно. Той не знае кое е лъжа и кое не е лъжа. Ама знаете ли, лошото е, че някак си обществото да започва да свиква с тези лъжи, което да ние трябва да бъдем с нулева толерантност към това. Добре, доктор Петрова, каква е диагнозата, ви питам? Защото какъв трябва да си, за да съчиниш тази история, че на 9 септември Асен е дошъл и е плакал, че е повишил пенсиите на хората, когато това е абсурдно и не е вярно?
Ето, по никакъв начин не може другото, да бъде, вярно. Аз, между другото, много се радвам, че вие сте намерили точно това, за да покажем на хората за пореден път колко нелицеприятни и, за съжаление, колко подвеждащи новини има в българските медии. Това е абсолютно притеснително. И нека всеки за себе си да си направи преценка на кое да вярва и на кое да не вярва. Но е много хубаво, когато се каже нещо, то да се провери. И това, което споменах преди малко за последователните, нетипични за българското общество, защото ние, българите, сме добронамерени, ние сме доверчиви и това, което ни се случва в момента, е нещо, което не се е случвало през прехода от 1989 година до сега. Ние живеем в една нова обстановка, при едни нови условия. Така че трябва да бъдем на щрек и трябва да внимаваме кое е истина, кое е лъжа, доколко да го приемаме, доколко да не го приемаме и за себе си да правиме изводите, но мисля, че обществото трябва да бъде с нулева толерантност към лъжите, независимо от чия уста излизат. Сега, аз исках да ви помоля да представите картината, доколкото ви имате актуална информация за реалната картина на състоянието на българския народ в социално отношение. Това, което ми е много трудно, като страна, която сме най-бедната в Европейския съюз, страна, която е с най-висока смъртност, за съжаление, включително и детска смъртност, безработица, лоши условия на живот. Това са все проблеми, които в годините са наслагвани и да ви кажа, в момента не виждам светлина в тунела. Това, че се увеличава минималната работна заплата, това, че се увеличават пенсиите. За съжаление, богатите стават по-богати, бедните стават все по-бедни. Защото когато отидеш в магазина, ако преди си пазарувал за 50 лева, сега даваш 100 лева. Ако преди токът ти е струвал 20 лева, сега даваш 80 лева. Ако парното е било 150, сега е 300. Така че цените главоломно вървят нагоре, а всъщност заплатите не могат да покрият разходите на едно българско семейство. И от тук идва и проблема с това, че младите хора напускат България. Първо, ние не осигуряваме нормален живот и хората нямат перспектива. Те не виждат своето бъдеще, защото всеки иска да планира живота си. Дали той ще създаде семейство, дали ще има едно дете, дали ще има две деца, това няма никакво значение. Но хората искат да имат сигурност и искат да имат предвидимост в своя живот. От тази гледна точка, може би, много се надявам да се промени демографската ситуация в страната и това, че ние сме най-бедната страна и това, че ние сме с най-високата смъртност, това трябва да лежи на съзнанието на българските политици. Защото през 2021 година господин Каракачанов отправи един призив към всички политически партии и в парламента, и извън парламента, да седнат на една маса и да се видят кои са основните приоритети за развитието на България. Защото вие знаете много добре, че ВМРО първа започна да говори за демографските процеси, за промените, които настъпват, за демографския колапс, който ни очаква. И наистина, това, което ние губим през годините между 35 и 40 хиляди души всяка година,
е нещо, което няма как да заменим в годините. На нас, на българите, ни е изключително сериозен проблем, че ние губим млади, квалифицирани хора, най-вече жени в фертилна възраст, и нека да не се чудим защо намалява раждаемостта в страната. В момента хората, които са над 65 години, са 6 пъти по-малко, с 6 пъти повече от тези, които са от 0 до 14 години. Което значи, че възрастното население е много повече от подрастващите млади хора. Когато имаме възрастова структура на населението и един малък ръст на младото поколение, всъщност ние няма как да очакваме едно добро демографско развитие на нашата страна. Положихме много усилия и наистина трябваше демографията да се изведе на първо място. Точно така, на първо място, защото демографията е всичко. Ние много пъти сме говорили. Демографията е и образование. Демографията е и здравеопазване. Какво се случва в здравеопазването ни? Какво се случва в образованието? Къде са семейните ценности? Аз имам чувство, че през последните години някак си тенденциозно се потъпкват семейните ценности, потъпва се отговорността на семейството, ролята на семейството в българското общество. Има много, много въпросителни, на които ние трябва да си отговорим, и ако искаме наистина да има един положителен темп на развитие в демографско отношение, първо ние трябва да се замислим какви специалисти имаме. Да, правят се политики, но дайте да видим тези политики дали са насочени точно към младите хора. Айде да попитаме в колко университета, примерно, има стаи за майки, които могат да кърмят децата си. Или стаи, в които могат да преобуят бебенцата. В колко университета има детска занималня, или детска градина, или забавачница. Тези млади хора имат нужда от подкрепа. Ние говорим за образованата раждаемост. Ние говорим, че тези млади хора трябва да ги подкрепяме. Е, как да ги подкрепиме, когато ние не сме създали абсолютно никакви условия за това? И не само заплатата е причина младите хора да напускат България. Именно тези социални услуги, тази социална подкрепа, която те намират в други европейски страни, ги привлича и затова напускат България. Сега нека да отворим зрителския телефон, защото обикновено към вас има много въпроси. А междувременно да ви попитам за последния скандал, който стана с лекарствата, които се оказаха, че частните болници ги плащат към здравната каса много скъпо, а държавните болници много евтино, и това са все пари от здравната каса, които са това всъщност са нашите пари. Точно така, да. Това са наши пари от Националната здравна сигурност. Това може би отдавна е така. Последният анализ, доколкото четах, е правен през септември миналата година, и там е изнесени са данни, че между 14 и 15 пъти до 28 пъти е разликата в цената. От най-ниската цена до най-високата цена. Но това, което ми направи впечатление, всъщност ние от 2018 година на България са наложени санкции във връзка с Закон за обществените поръчки. Това е от Европейската комисия. И са правени опити наистина да се промени този Закон за обществените поръчки. Дори последната промяна, желание за промяна по-точно, защото не е минало в Народното събрание, мисля, че е някъде октомври или ноември 2023 година. Защо не се стига до промяна на Закона за обществените поръчки, само може да гадаеме. Но в общи линии явно няма политически консенсус по този въпрос. Но аз мисля, че след като всички ние плащаме за издръжката за тези лекарства, най-важното е да има централизиран търг
на който да се достигне една добра цена. Това се прави в почти всички европейски страни и то не само за онколекарствата, за всички лекарства. Да. Това се прави и за различните консумативи, за различните материали, които се ползват и се достига до една минимална цена. И анализите, които четах в чуждестранната преса, показват, че се спестява около 20% от средствата, които се отделят в тази посока. Така че никак не са малко парите, които биха могли да се спестят при един такъв централизиран търг, който трябва да се провежда в България. Това е много интересна идея. Ще я развием, но нека сега да чуем зрител. Слушам ви. Алло. Да, здравейте. Алло. Здравейте. Здравейте. Господин министъра плака от щастие, че увеличил за пенсиите на пенсионерите. Май плака, защото не е могъл да открадне повече. Защото аз имам 42 години трудов стаж и съм с 580 лева пенсия. Като си платят тока, входа, телефона, сапун да си купиш прах, ми остават стотинки за храна. И на мене вече до гуша ми дойде и ми омръзна и с тая Украина, и с тая България, и с всичко. И ви казвам, ако съм млада, напускам България и никога няма да се върна тука. Тука просто... управляващите не стават за нищо, лъжат, крадат, мамат. Това за кражбите все пак не е минало през съд, така че нека да не го наричаме точно с тази дума. Ще ви помоля. Ние сме сигурно кьорави и не виждаме. А трябва да ви кажа, че Делян Пеевски с един бивш министерски син откраднаха сума ти земя в Сапарева баня. Сапарево, най-хубавата земя, и направиха такива сунелни паркове. Това според вас какво е? Е, все пак едва ли са ги откраднали тези земи? Ага. Платиха по 100 лева на декар на човек. Така, и втората тая пенсия, би която да аз получавам, която получавам, какво мога да си купа? Какво? Аз се чудя вие как всъщност живеете с тези пари. След като едно влизане в магазина е стотина лева. Защо се очудвате? Как живеете? Знаете ли колко хора живеят даже с по-малко от тези пари? А как, с какво се храните? И с какво има? Правиш една постна чорбица с картофи, ядеш два дена от нея. Преди можеше да си купиш, да си спършиш вееца, сега става ти вече по-скъпо. Колко ми е? Заклевам ви се. 580 лева. И съм със степен бакалавър. Да. И никога, никога няма да остана в България, ако съм млада. Никога. Разбрах, госпожо. Какво ще кажете? Ами тук е ролята на социалното министерство. Точно да подпомага такива хора, които са в нужда. Говориме за подпомагане на хора в пенсионна възраст, на самотно живеещи, на семейства с две и повече деца. Знаете ли, и за... отопление. Всяка година Министерството на труда и социалната политика отпуска средства. Но просто хората не знаят за тази подкрепа, която биха могли да получат от Министерството на труда и социалната политика, включително и, примерно, топъл обяд. Могат да получават възрастните хора. Обаче, от друга страна, е унизително да имаш ето то. Тя е жена с образование, с толкова години стаж. И накрая да ходиш да се молиш като просяк. Така е. Между другото... На тези, които ни управляват и виждаме какви глупости между говорят. Между другото сте абсолютно права, че хората имат достоинство и те не биха искали да се стига до
социална кухня, до топъл обяд и други грижи. Но обществото, ние трябва да сме тези будните, които да подпомагаме възрастните хора. И трябва най-накрая да приемем, че възрастните хора не са бреме. Защото, както каза жената, тя е работила 42 години. Както моите родители, както вашите родители, всеки един от тях е дал своя принос за развитието на това общество. И ние имаме отговорност да подкрепим тези възрастни хора и да направим така, че те да имат наистина едни спокойни старини, а не да се чудят как да свързват двата края. Добре, а как ще стигнат тези помощи и топли обяд до някое отдалечено населено място? Закона за социалното подпомагане е за всички, т.е. за цяла България. Така че би трябвало всички да бъдат информирани и да използват подкрепата, която се дава от държавата. Друг е въпроса, че има общности, които са супер информирани за всичко, което се предоставя по закона за социалните услуги, да, за социално подпомагане. Тези точно клаузи. Така. А за съжаление, такива хора, включително и образовани, просто дали от авторитет, дали от това, че те са честни, достойни, морални хора, просто се срамуват, да, че са изпаднали в това затруднено именно, положение, да, да, да. Което да. Наистина е много болно. Нека да чуем нов зрител. Слушам ви. Добър ден, госпожо Рудов. Здравейте. Добър ден и на вашата гостенка. Искам да попитам докторката в първата част в анонса, като говорихте, дали на Кирчуша му прилича една бяла риза с по-дълги ръкави. Може и да не ми отговори. Какво? Бяла риза с по-дълги ръкави. Риза с усмирителна риза, иска да кажа. Дали не трябва да му се сложи риза с по-дълги ръкави, т.е. усмирителна риза. И нещо друго, по-глобално. Всички твърдяха, че водката отново е в Зимния дворец. Ако може и някой от вас или от зрителите да ми отговори дали е в Бастилията или в Капитолия. Благодаря ви, приятен ден. Това беше въпрос с повишена трудност, не е за сега за нашия разговор, така че ще го оставим. Ако искате втората част, ще бъде само с зрители и може да говорим по такива въпроси. Аз не чух въпросите на господина, честно казано. Да, той... Много лоша беше връзката. Той искаше да каже, пошегува се и искаше да каже дали на Кирил Петков не му трябва една риза с по-дълъг ръкав. Да, просто... Което означава усмирителна риза. Да. Нали? Смисъл, че не е, дали не е за психиатрията, това е, което той да. Попита. Има много въпросителни... Вие сте много възпитан човек, сега трудно ще отговаряте да. За усмирителната риза. Но, знаете ли, аз се чуда нещо друго. Защо господин Кирил Петков не даде смислени отговори на въпросите, свързани с министър Александър Йоловски? За това, че той все още е с охрана, както той и неговото семейство. Просто този, това, което да, зрителя ме провокира, да задам и този въпрос. И защо си мислят управляващите, че ние бързо забравяме? Това е нещо, което според мен е много важно, че трябва да се обединим и да кажем стига. Да. Обществото трябва да бъде по-активно, не да стоим пред телевизора и да коментираме и да анатимосваме, а да се хванем за ръце и да покажем, че българина е горд, че българина има морал, че той държи на семейството. Мен не ме интересува вкъщи кой какво прави. За мен, като човек, който съм възпитана в едно нормално семейство и което ми е дало основните ценности в живота, както
аз възпитавам моите деца, както вие възпитавате, както нас са ни възпитавали. Това искаме ние да предадем на нашите деца и на нашите внуци. И защо някой иска по някакъв начин да ни вменява други ценности, други приоритети, други зависимости? Нима ние живеем в една свободна, демократична страна. И пак казвам, аз съм толерантна към всички различни. Аз уважавам мнението на всеки един човек. Но всеки нека да върши това, което иска в своя дом. Нека да не ни натрапват нито джендърство, нито бракове, еднополови бракове, нито родител едно, родител две. Защото в образованието в момента се случват чудовищни неща. И аз съм абсолютно обезпокоена от това, че точно тази политика се води в образователната система. Не бива да премълчаваме това, че децата ни още от ранна детска възраст започват да се подготвят за времена, в които ние трябва да бъдем толерантни към всички. Да, ние сме толерантни, но всяко едно нещо си има мярка. И тази мярка не трябва и граница не трябва да се прекрачва, не трябва да се преминава. Защото ние сме християни, защото нашата ценност е семейството, децата, възпитанието и най-важното, което е, ние искаме да имаме сигурност, спокойствие и бъдеще, което да осигуриме не само на нашите деца, а на нашите внуци. А как бихме могли да го осигурим, когато дадем и поставим една основа, върху която да градиме едно стабилно общество? То нещо изключително скандално във връзка с тези християнски ценности, за които вие казахте. Сега да ви пусна едно видео, в което, тъй като видеото е много кратко, само 10 секунди, ще го пусна да разбира се един-два пъти, за да може добре да се види. Това е от един карнавал в Дюсълдорф, който се е състоял вчера. На тези кадри един християнски свещеник, на който е изписано, ще го пусна, но за да, защото е кратко, го описвам предварително, един християнски свещеник, на който е изписано ортодокс, нали, източно православна църква, се е навел и прави, какво да кажа сега, орален секс на един зелен тип, в зелена униформа, и това е всъщност част от карнавала. Сега ще го видим. Тук отдолу има на Русия с любов, е изписано най-отдолу. С цветовете на дъгата, най-отдолу, не знам дали се вижда, ето тук. Тоест, това са, това е някаква гей инициатива, очевидно. Има много такива видеа. Аз даже и във втората част съм приготвила някои такива да се видят. Как ще коментирате... Тук оставяме думата Русия. Не искам да политизираме въобще темата с Русия. Тук става дума за православната църква, която се навела пред образа на зелената сделка, на зеления човек. И на ЛГБТ човека, всъщност, да. Либералния човек. Искам да ви кажа, че просто е труден този коментар. Първо, аз съм морален човек, аз съм отговорен човек. И това за мен... Това е публична сцена. Да, на карнавала в Дюсълдорф вчера. Това просто не е нормално. Не мога.
мога. Какво не искат, приемам, не приемам такива неща. Честно да ви това кажа. Това е унищожаването на християнската култура, на източно православие. Това са, това непрекъснато ни се натрапва. Аз затова преди малко казах. Всеки каквото иска вкъщи да прави. Нека да ни го натрапват. Ние сме нормални хора. Ние сме хора, които имаме ценности. Имаме изградени навици. Не може това, което се случва в Германия, това, което се случва в Франция, това, което се случва в Белгия. Ние сме една държава нормална. За съжаление обаче, през последните няколко години, виждате как се промениха нещата на 180 градуса. Започваме да приемаме ненормалните неща за нормални. Ето това, което показвате. Но за мен, специално за мен... Това е голяма, адски болезнено, което е ужасно и болезнено за нас. За един нормален човек това наистина не бих искала да коментирам подобни неща. Да. Изглежда не само Кирил Петков е за усмирителна риза. Просто такъв е светът, който настъпва. Дали е безнадежно? Не, има надежда. И аз казах, че надеждата е в самите нас. Ние трябва да бъдем надеждата. Ние трябва да бъдем надеждата за днес и за утре. За нашето бъдеще и за нашите деца. Ако всички се обединим около нашите ценности, около православната църква, около отговорността към род и родина, това е бъдещето на България. Няма по-добро нещо от това ти да бъдеш предан и отговорен пред своята родина и пред своя род, пред нашата земя, там където са загинали нашите деди. Това е любовта към България. А любовта към Бог, към християнския Бог, към източното православие, което ни е съхранило всъщност през векове. Българската култура, българските ценности, българската идентичност. И както не са бива... унизени българските пенсионери, така е унизена и християнската църква, източното за православие. За съжаление, това, което виждам, наистина е голямо унижение. Това е нещо, което... Просто, за съжаление, наистина ме е трудно да коментирам. Много тъжно. Това, нали се сещате колко хора са го видяли? Включително и деца. Аз ви благодаря за този разговор. И аз ви благодаря. И в бъдеще ще говорим вече за това какъв точно, конкретно трябва да бъде наистина натискът към управляващите, за да променят нещо. Най-важното е да бъдем морални отговорни. Не само към себе си, но и към България. Много ви благодаря. Благодаря и на вас. Ще се видим след малко.